Съседи, представям се скромно тук пред вас със съзнанието на... Чакай. Масачо Накита, не ми отнемай главната роля. Защо не ме чакате, гадняри такива? Скараджио, не ме прекъсвай! Ей, голям гав! Моля ви, оставете го да се изкаже. Всички си имаме някаква работа. Съседи, представям се скромно тук пред вас, осъзнаващ колко работа ме чака. Благодарен за доверието, което ми възлагате и осведомен за саможертвите на моите предшественици. Да. Благодаря на председател Морсио за благородството и за съдействието и по време на прехода. Благодаря на всички. Добре, госпожо председател, носи добри новини. А, не към мен. Той вече е домоуправител. О, Ерике, помните ли ме? Измъкнах ви от затвора, след като замерихте рахой с костенурка. Антонио Ресио, и не беше костенурка, а Омар. Да видим. Не, не. Обжалването ви е отхвърлено. Санкцията е категорична. Хосе Игнасио, мамицата ти. Еми... Кунга! Добре започваш мандата, Рибарио. Тази каша ми е наследство, но все пак ще я оправя. Край на събранието. Шивачки, това го казвам аз. Кажи го! Какво ще оправиш ти, като си оглупял от комата? Обиждаш председателя, голям гав, проклета дъртачка. Остави ме да помисля. Разбирам, че инспекторът не приема доводи. Трябва да потърсим компромати и да го изнудим. Не. Знам докъде водят приключенията с теб. Вие нали щяхте да действате законно? Когато си на власт, вземаш трудни решения. Ти идваш с нас, защото не знам кой е инспекторът. Ти си клоуният мастител, откакто те измъкнахме от Бордея. Клетвата те задължава. Извинете, но без да искам ви чух главно, защото нострих уши. Как смееш да шпионираш властта ти, бе, а? Точно това искам, да вляза в екипа. Липсва ми кардинал Ришельо. Аз съм търговец на едро, не ми трябват съветници. Винаги си ме дразнил, не знам защо. Добре, но с изпитателен срок. Как е? Потърси му маска на клоун от мастител. Ще потърся някой моб в буклука. Не, моб нося само аз. Аз съм лидерът. Това с клоуните от мастители какво е по-точно? Легенда. Героите на народа. Откъде измъкна тази шапка? Мирише на нафталин. От буклука мисля, че са гащи на Доня Фина. Ама че гадост! Няма да е за пръв път вместо шапка да имам гащи на главата си. Вижте, излиза! Това е Рамон Линарес. И вече си тръгва по обяд. Работно време на чиновник от 8 до 3 и довиждане. Какво ли прави след обед? Може да ходи на фитнес? Не изглежда във форма. Ще го проследим, нали? Да, хайде! Ще вървите по улицата. Берта, трябва да сме инкогнито. Ти се прибирай, вече не си ни нужна. Тогава защо се маскирах? Има камери. Предпазливостта не е излишна. Да беше сменил номера на колата. Хайде, че ще го изпуснем. Вижте, все пак ходи на фитнес. Струва ми се, че това не е фитнес. А какво е? Миконос, дъга. Бяло и бутилка. Това е сауна гей. Може да е детска градина и да идва за детето. Да, а тези какви са? Разказвачи на приказки, а? Страхотно, точно това ни трябва. Ще се престорите на гейове и ще направите компрометиращи снимки на Рамон. А защо не влезете вие? Травмиран съм, един дебел руснак искаше да ме оправи със своя калашников. Теп. Освен това не приличам на гей. Не, аз също. Веднъж спахте с травестит и ви направи прасо отзад. Не се случи нищо, имам удостоверение от уролога. Леле, имаш доста мътно минало ти. Нали искаше да си мой Ришельо? Заслужи си го. И махнете маските, педалите ще избягат. Гадост. Тук има повече гъби, отколкото в кухнята на Ергиняно. Къде ли е инспектор? Опа, извинявайте. Върви, че един мечок ми е хвърлил око. Върви да е... Ето го. Какво правят? Снимат сериал за телевизията, педали и подземия. На какво ти прилича? Хайде, снимай и да си вървим. Давай, хайде. Много е тъмно, трябва да се приближа. Като те привлича опасността. Гледаме представлението. Здравей, люката е свободна. Бързо, тичи да не ти я вземат, бързо. Готово, направих снимките. Да вървим, че обстановката се нажежава. Какво има? Трябваше да направим видео. Ще кажат, че снимките са манипулирани. Да го беше направил преди. Сложно е за видео. Трябва да се разходи из менюто. Аз съм в менюто на влюбения мечок. Х.
Хайде, побързай, смених атракцията. Тук е като в тематичен лунапарк. Мамка му. Тъмна стая е голяма опасност. Много ме възбуждаш, Педи. Педи? Тичай. Снимай клипчето, наложи се да го фрасна този. Не мога. Тъмно е. Не може ли да се настрои за нощни снимки? Не знам. Момент. Снимат ни! Защо включи светкавицата, бе нещастник? Тръгвай сега! Бягай! Празници!